прекрасен ден, която да ме осветиш ти заради мен. И няма планина за ден, която да ме изключиш ти заради мен. И няма планина за ден, която да ме осветиш ти заради мен. Бог толкова ни господи, че даде своя единороден си, за да го гледа един, който да бъде вече живот. Нещо време, кой баща би дал сина си, единороден си си? Никой, но Бог го направи. Бог добре за теб, за мен, за всички нас. Той ни избрал да му служим, като ние сме негови деца. Той ни възлюби. Тази дума е прекрасна. Той ни възлюби с Неговата огромна любов. Където отива и ние ще отиваме след Него. Каквото каже, това ние ще правим. Защото Неговите закони трябва да бъдат възлага за нашия живот. Алелуя! Ще кажа това,
искам ти, Боже мой, толкова си любящ. Благодаря за Твоята прегръдка, Свят Исус, за Твоята топла прегръдка, Свят Татко. Ти добър баща си, Свят Божи мой. Ти си нашият най-добър приятел, Свят Божи мой. Тук сме да те хвалим, тук сме да ти издигаме, тук сме да ти кажем колко си чудесен, колко си прекрасен. Отдайте славата на Бог. Алелуя! Ще да той е тук и той се радва, че ние го хвалим и издигаме. За Негова слава. Алелуя!